Другите теми днес разбиха мащабна схема за трафик на българско златно съкровище. Сделката била на стойност над 2 милиона евро, а посредникът – служител на ДАНС. Освен него са задържани още 3 души, но всичко по темата от репортерите на Нова. Първо към Методи Владимиров и самотно златно съкровище. Слушаме те. Съкровището се пази при изключителни мерки за сигурност. Говорим за автентично злато от втората половина на 4 век преди новата ера. Виждате и експонатите. Най-ценният от тях е златният венец. В момента в България има само 4 подобни венци, изцяло запазени. Той тежи около 400 грама, като цената му е 2 милиона евро. Ето и всички подробности. Сагата с спасеното съкровище започва преди месеци, а развръзката преди дни. В понеделник се стигна до такава сделка, при която бяха задържани 7 лица. На 4 от тях са повдигнати обвинения. Един от задържаните е агент на ДАНС. Работи в системата от 2008 година. Правил връзката между страните и подсигурявал купувачите. Информатори обаче издават схемата. Установено е, че длъжностното лице е служител от ДАНС. Същия координирал срещите между обвиняемите и евентуалните купувачи. Спецекипите разбиват мащабната сделка около Симеонов град. Задържани са изключително ценни златни накити от преди новата ера. Най-голяма стойност има тракийският златен венец. Сделката е била за 2 милиона евро само за този златен венец. За първи път при подобна акция се прави лабораторен анализ. Антично злато, нямаме основание към този момент да се съмняваме, че тези обекти са автентични. Става въпрос за средата, втората половина на 4 век преди новата ера. Паралели могат също да бъдат посочени. Например, златния венец от могилата Косматка при Казанлък, голямата Косматка при Казанлък. Предмети, които имат признаци да са произведени или да са свързани с източна Гърция или късните периоди на Хеменидската империя Персия. Разследването продължава, търсят се и още накити от златното съкровище. За новините на Нова, Методи Владимиров. В късния следобед задържаните се изправиха пред съда. Наталия Герджикова е там с повече информация. Здравей, Наталия! Добър вечер. Прокуратурата поиска задържане по стража на 4 души, сред които и служител на ДАНС. Обвиненията са 2 за организирана престъпна група и за продажба на културни ценности. В съдебна зала един от обвиняемите разказа, че се занимавал с имитация на исторически предмети и това му било хоби от 10 години. Според него откритите предмети бил измислил и изработил самият той от злато и сребро. Предметите били умишлено състарени, което не съвпадало с твърдението, че това са антики. В следващите часове ще стане ясно и решението на съда. Мати на Наталия Герджикова, благодарим ти много.